следобедните часове на 16 май се проведе конкурса Miss и Mr. Teenager Варна за 2009 година. Участие взеха 12 момичета и 12 момчета, като близо 3 часа отне на журито да прецени кои ще са новите Miss и Mr. Водещи на събитието бяха господин Кирил Аспарухов и дъщеря му Делена Кирилова. Сред 12 членото жури бяха Miss и Mr. Teenager Варна 2008, както и Mr. България Лондон Севдалин Сербезов. Също така варненски журналисти и преподаватели от Варненска търговска гимназия. Председател на журито беше заместник кмета на община Варна Коста Базитов. Конкурсът се проведе в 3 кръга, както следва. Дефиле, тест за интелигентност и артистичност. За да подкрепят участниците, специални гости на конкурса бяха балет Мелоди, брейк формация Crazy Force и момчетата и момичетата от Варненска юношеска опера. Спонсори и организатори избраха свои фаворити сред участниците и ги наградиха. Публиката също посочи своите любимци чрез аплодисменти. Наградени бяха и момичето, и момчето събрали най-много точки от гласуването в интернет. Сред момичетата на трето място застана 18-годишната Веселина Михова, а на второ – младата Виктория, която случайно участвала в конкурса по молба на господин Аспарухов, след като една от редовните участнички не се появила на репетиции. Фаворитка на журито и Miss Teenager Варна 2009 стана ученичката Емилия Бенева. Честита титула, как се чувстваш като Miss Teenager Варна 2009 година? Благодаря, много добре се чувствам, не го очаквах наистина, но много съм щастлива, нямам да ми просто. Разкажи нещо за себе си, на колко години си, къде учиш, някое твое хоби, нещо типично за теб? Аз съм Емилия Бенева, на 17 години от град Варна, уча в професионална гимназия по икономика доктор Иван Богоров, специалност бизнес администрация. Моите хобита са народните песни и танци, както се и вижда. По твое мнение, какво от теб впечатли най-много журито, с какво ги спечели ти? Ами не знам, може би аз бях единственият човек, както и моя колега, който представяхме фолклора, който вече лека по лека почва да се изгубва и може би с това, не знам. Сред момчетата трето място зае Камен Киров, а второ талантливият Георги Кючуков. Мистър Тинейджър Варна 2009 Ивайло Илиев определено обра овациите, като освен водещата титула, той стана носител и на лентата за любимец на публиката и тази за фаворит на интернет потребителите. За първ път печеля наистина конкурс, иначе ми е 3-4 подред, но е хубаво чувство и смятам за напред да се продължавам с това занимание. И за другите конкурси, в които си участвал? Мистър Варна, Нью Фейса Варна и другата ревюта. Разкажи нещо повече за себе си, на колко години си, къде учиш, някое твое хоби, нещо типично за теб самия. По принцип съм ученик в спортно училище Варна на 16 години, в 10 клас. Спортувам лека атлетика, обичам... През свободното време съм постоянно с приятели на някъде. Така. По твое мнение, кое от теб впечатли най-много журито, защо се спряха точно на теб? Усмивката. Тя е най-чаровната.